Следващият репортаж е за една епична битка между лъвовете и хайдутите. Тя се случи на 3 март, но не преди 138 години, а вчера, в деня на освобождението на България от османско иго. Емил Митев и Борис Пинтев ще ни разкажат за нея. Вижте. Някои почетоха празника, като изкачиха връх шипка за празненствата. Други развяха терибагренка от дома си, а трети играха ръгби в памет на падналите за свободата ни герои. Българската ръгби общност отпразнува деня на освобождението с матч. За 8-ма поредна година едни срещу други се изправиха лъвовете срещу отбора на хайдутите. Нашия герб това са лъвовете и смелостта и силата, а пък хайдутите това са хората, които са организирали възможността да сме свободни. Мисля, че чудесни наименования за двата отбора. Двубоят се организира от столичните клубове Варварите и Мърфис Мисфиц, но в него играят състезатели от почти всички ръгби клубове в страната. Целта на днешния матч е да отпразнуваме празника по един наш начин, по един ръгби начин, по един мъжки начин и да се забавляваме преди всичко. Исках да го почета заедно с моите приятели. Това е нашата шипка тук. Трябваше да се събереме, да отпразнуваме 3 март заедно. Решихме да поиграем, вместо да ходим до шипка. Мисля, че си е доста добре да се видим пак всички след зимата и да поиграем. За ръгбистите матчът е спортната версия на прочутото калоферско мъжко хоро. И тук е необходимо мъжество и сила, които обаче имат за цел да обединяват. Една от идеите с честването е да обединиме всички отбори, а това в момента са около 9-10 отбора мъжки. С детски отбори не сме повече от 2000 човека, които развиваме и популяризираме играта. Обясняват ни правилата и целта в ръгби просто. В ръгбито се подава само назад и трябва да минат противника отбор, трябва да мине защитата на другия отбор и да заложи топката зад вратата. Това са 5 точки. Изпълнява се удар с крак допълнителен, който носи още 2 точки. Звучи лесно на думи, но на терена е друго. В матча участват както ветерани ръгбисти, така и най-младите. Димитър е едва на 15, но вече гори в играта. Прекалено много ме пазят, че може би това не ми харесва, но по принцип едно и също, ако се игра правилно, винаги е най-яко. С по-грубо да играят срещу тебе, така ли? Защото ме пазят прекалено много и просто като игра с юноши на моята възраст ми е малко по-корава, отколкото с мъже. Никакъв страх, защото ако има страх, е по-голям шанс да се контузиш и наистина да стане нещо, докато се пазиш. Ако се игра правилно, не е толкова грубо, колкото изглежда отстрани. Какво е това на ухото ти? Гума за зъби, да не си ги щупече. За да не покажеш. Излива се и просто ни предпазва зъбите. Виждаме, че имаш и каска. Тя е за ушите да не ги скъсам, че сме по-големи. Играта протича винаги и само под звуците на патриотични български песни. Ръгбито е за мен лично забавление, отдаденост, смелост и възможност за себе изява, за една общност, едно хубаво семейство, което е изграждано във времето. Много хубав спорт, мъжки спорт, мой любим спорт. За мен вече е начин на живот. Просто ако не тренирам и ако не играя, не знам какво ще правя друго. Любов към спорта и едно преживяване. В края на матча за резултат никой не говори. Важни са традицията, усмивките и доброто приятелство. За тази сутрин Емил Митев, BTV.